Благоя врат отбелязва днес 105 години от освобождението на Горна Джумая и Пиринска Македония. Поредица от изяви бележат празника в града. Денят започна с тържествен молебен и полагане на венци и цветя на паметния знак на майор Иван Павлович Орлински в двора на църквата Въведение Богородично. На този ден мога така да покажа своето възхищение и уважение към хората, които са дали живота си за нашето отечество и за нашия град най-вече. Ние трябва да знаем за нашата история, за да знаем и за нашето бъдеще. Децата наистина приеха празника така много емоционално, както сами виждате. Бяха въодушевени и се включиха активно в честванията. Надявам се да стане още по-хубав града, да има повече млади хора да остават в България. Честването продължи на площад Георги Измирлиев. Здравейте, войници! Националното знаме на Република България бе издигнато, а цветя бяха положени пред паметника на македончето. След честването на площад Георги Измирлиев последва шествие към старинния квартал Вароша.